Какво става, хора? Аз съм Крил Бро и днес ще снимам на Нарчпа на Ultimate Ninja Storm Revolution. Аз ще бъда с Хидан срещу Асума. И се надявам да го спукаме от бой. По-скоро дано да го спукаме от бой. Така, тук почваме брутално да го бием. Окей, хаха. О, не, фак, не, атей. Добре. Брутално за сега го бием. Ма брутално. Окей, така. Ох, тук малко лагва. Извинете за лага. Просто ще го правя по някакъв начин. Каквото и да е, ще го правя по някакъв начин. Ох, леле, тук много забива. Аз тук направо не мога да се мръдна, бе. Така. Аз тоя сума направо го разбивам. Този клип мисля да е малко по-късичък. Понеже... Да, я знам, мисля да просто да го направя малко по-късичък. Към 2-3 минутки, толкова с някъде. Така. Като го разбиваме. Го разбиваме. И да, хора, това мисля да е за този клип. Аз бях Крил Бро и чао!